Yasut. Yasut. Elgop. Yodol. Av. Yol. Hana. Pabako. Hana. Dol. Давай. Сет. Нет. Ясот. Ясот. Ильгоп. Йодор. Борис, три крачки назад, марш. Една крачка в ляво. А Борислав една крачка в дясно. Още една в ляво, Борис. Ти ли ги? Пабако. Ти ли ги? Още една серия, там отзад. Още една троен. 5, 10, 7. Ти ли ги? Той го набрихте лици отгоре. Хана! Ама не само да подчертавате, че има клекови лицеви опори, а 5 лицеви опори 10 клека. Иначе ще дам 100 клека и ще от тези 100 ще направите 10.